за Лудогорец и Левски да говорим, според мен са напълно прави. Хората се чудят точно какво се случи в Разград, защото аз бях много учуден от състава на Левски, от състава на Левски в Разград, защото очевидно беше с цел, поне аз така си обяснявам нещата и смятам, че няма как да се отрече това, че явно клуба предпочете да помогне на Лудогорец да стане шампион в този момент. Мислиш ли наистина? Казваш, съвсем отговорно го заявяваш това нещо. Аз така разтълкувах нещата, защото второто полувреме повежда и нали, първо излизаме с резерви и второто полувреме повеждаме ги с 2 на 1. В този момент пуснеш ли Роналдо и Уелтън да ги фанеш на контратака в момент, в който са се оголили, може и да ги качиш на разлика. В този момент влиза Кристиан Йовов, който направи дебют и супер, но според мен даже беше и малко неуважително за младите футболисти в този момент да получат игрово време, точно заради тия приказки, които си говорим сега. Не знам, за мен. И в същото време Левски имаше за какво да се бори, все още има за какво да се бори. За третото място, за директно класиране в евротурнирите, вместо през бараж. Вместо това имаше една странна загуба от Лудогорец. Да, наистина странна. Тоест, добре прикрита. Ако видиш, защото аз мача не го гледах и бях навън както идея, отварям си по-скоро и гледам, 3 на 2, гледам как се е развил мача, и казвам, окей, те са играли. Обаче, после като... Те играха, футболистите играха. Аз не мисля, че тук има черно тото. Изобщо далеч съм от тази мисъл. Левски надиграл Лудогорец в много големи моменти от мача с резервите си. На мен това ми достави огромен кеф да го гледам. Защото с Филип Кръстев, Асен Митков и Чандъров ние владеехме топката и беше интересно да се гледа. Патрик Габриел Галчев направи хубав матч. Илиан Стефанов вкара страхотен гол и игра добре. Въпросът е, че самите решения в хода на матча също повлияха на това да си мисля по този начин. И според мен това е истината, че се предпочете да се повлияе на това ЦСКА София да не стане шампион, което на мен не ми хареса, защото по този начин припознаваш, че това е вечният ти съперник, което за мен, например, не е така. И аз съм го казал много пъти. Но ето и сега пак черното, като се намеси в този момент, Любен Глейка в коментар ни пише. Излиза срещу Арда. Да. Ама не, това е, има контекст цялата работа с това, че Ботев имат 9 юноши. Сега няма какво да губят и могат да пуснат тези юноши. Те, феновете им от много време искат да играят българи на този стадион и сега е добра възможност. Да, ма може би е два пъти добър шанс за такава възможност. Да, коментираме какво стана в Разград. Честно казано, може да се окаже така, че и в аргументите на ЦСКА София има много вярно. Ама аз мисля, че те просто наливаха масло в огъня. И сега не коментирахме миналата седмица, обаче... Честното ми мнение по темата е, че в момента в шестицата има отбори, които играят повече да се хвърлят срещу Лудогорец и такива, които играят повече да се хвърлят срещу ЦСКА София. Аз просто и по средата едно ЦСКА 1948, което показа най-голям феърплей от всички, аз просто не исках Левски да става част, като фен не исках да става част от цялото това нещо. Защото за мен ЦСКА София и Лудогорец са едно и също нещо. Аз не мисля, че Лудогорец в момента е единствената причина футбола да върви зле. Хора като Домощиев и Гриша Ганчев са причината футбола да е зле. Ама... И аз много други като тях. Но
не знам дали те са най-черните герои. Не, не, не казвам, че са най-черните, а че аз просто не искам... Добре, да си представим, че я ги няма. Какво се случва? Лудогорец го няма. По-добре ли ще е футбол? Не, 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 аз не, нали така, не смятам, че ако се смени шампиона, е така, ако някой друг отбор стане шампион, изведнъж футбола ни магически ще се оправя. Напротив, аз съм на мнение, че тези два кандидат шампиона тази година са едни от най-слабите, откакто аз гледам футбол. И това също го заявявам отговорно, както и другите неща, с които нахлебих Левски. С които много левскари не са съгласни с мене. Но пък някои от тях поне си признават, че проблема може би не е само в шампионите.